Ама то е било Форца Моторспорт. Еми аз имам Forza Motorsport 5, защото аз имам и Xbox също. Forza Motorsport 5 имам и с One, и с PlayStation 4, и с PlayStation 2. Да, имам колекции, как си правя. Еми, баяса, да ти кажа. Едно от десетина има. Не, може би... Да, има. Има версия. Защото те са и Horizon, те не е само на пистия, ами има и на... Ти си цъкал, може би, Motorsport на писти. Те са Horizon и Motorsport. Ами така, така ги чувстваш нещата. Аз пък на мен Форцата ми харесва, обаче някакси Гран Туризмото ми е по-приятно, ама от към графика, от към управление, ама нямам време да цъкам. Нещо съм го оставил на заден план. В момента и... Ти сега какво цъкаш? Та, да. Аз се превъртях. Това е хубаво. А ти говори за кадрите в секунда. Каквото е това е. Да, сега цъкам Horizon Zero Dawn и аз си я взех наскоро между живота от един пич от групата, то е Георги Дяков. Жорката, той е много точен пич. Да, да, абсолютно. Няма никакъв проблем. Виж, ако нямаш познания, изгледай два туториала в YouTube, да видиш как се прави. Не ясно кога. Бая.
Гатачето, да. Георги Христов, да. Да, той е... Той е пич. Mm-hmm. Да, най-добре е, най-добре е така. Mm-hmm. Да. Е, честно ли? Си го разсъкам. Еми аз търся тук такава пауър... Някаква пауър, такава клетка, какво търся. За един храм. В началото е да. В началото е и търся такова. За един бункер. За вратата. Да, точно така. Mm-hmm. Цъкам, цъкам. Разцъкам си. Докато намериш. Графиката е много яка. А ти всъщност си с FAT версията, нали така? FAT. Аз съм с Lynch. FAT-ките свършиха доста отдавна. То вече ги няма като... като възможност за купуване. Не, няма откъде. Гатака е, това е същия то жорката. Да, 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 гатака е това. Да, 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 това е, гледал съм го, да. Всичките за PlayStation съм ги гледал, те дори има една такава... правят като едно обсъждане какво би било PlayStation 5, нали, според тях, нали. Да, много е, много интересно. Не, не, няма. Няма никакъв трейлър, нищо няма. Всякакви картинки. Да, да. Да. Ти имаш първи по-напред от Англия. Ами...
Да, това, което казваш, е така. В Америка нещата някой път по-бързо идват. Е, не знам. Наистина. Наистина нямам. Нямам представа дали е така. Виж, това са такива ютубъри, които са сключили договори с гейминг разработчиците и те им предоставят копия преди това. Това са такива ютубъри и това е така, но не за цяла Америка. Мисля, че премиерата на игри е навсякъде еднаква. Да. Да, точно така. Да. Да. Ай, па как ме изхвърли, майка му да е мръсна. Аз God of War, коя God of War, тройката или четворката? Четворката, ами... Не съм я играл, брат, не мога да преценя, но предполагам, че са горе-долу сходни. Горе-долу еднаква е. Тя е хубава, брат, това е... Само една, да, само една секунда, че тук трепа един буклук. Ми, в известно време не бях. Просто нямах време. Ей, бах ти. Аха. И то няма време, брат, то... Танцувате ли? Танцувате ли ви към твоята? Да, то има и такива, има и Guitar Hero също, това с китарата. Има бая варианти за музика, който му харесва да се занимава. Да, ти в принцип английски си разбираш, нали? These are helpful. Bitter, though. Еми, то е... С него може да си боравиш в цял свят.
Да, а ти с това. Та... А, тя твоето приятел какво бачка? Ага. Да. Това е хубаво, че имате работа. Топ педерас, как му удари. Брах му майката. Не ги играя. Не, не. Аз повече харесвам sci-fi и фантастики. Да. Еми да, да кажем нещо като, като Mass Effect, като... Като Killzone. Killzone изигра ли? Mm-hmm. За четворката да, преди това имаше за 3, имаше един такъв Killzone 3. Да. Да. Супер. Андромедата, брат, съм се купил преди една година и още почти не съм я играл. Честно да ти кажа. И малко ема ми е... Странна ми е. Еми... Графиката... Графиката е много хубава. Това нещо няма спор. Ама... Като, като управление нещо ми е странно и ще ми трябва повече време. На мен поне ми е странно и ще ми трябва време. Не. Ева и Нор. Не. Това защо... По каква причина трябва да имаш толкова добър английски? Има много термини. Да, и викаш, тя ти е трудна игра, така бе.
Туториали, да, видеа. Това е много сложно, аз не бих се взел. Тя е ексклюзив ли е или е мултиплатформа? Ей, да. Значи е ексклюзив. На който му харесва този жанр и да. На който му харесва този жанр и този стил въобще в това. И аз също го направих това с Uncharted в някои. Да. Да. Да, Радич, меш ми се налага да те оставя между другото. Ще се чуем пак, брат. Аз ще да.